Ето днес ще отворим кутията, която е пълна с дарения, поставени за Жилия музей и с бакшишите, поставени в нашата народна пекарна. Има и свидетел. Има трябва да. Може да гледате, има доста монети, едри, дребни. Начинается. Затвори. Слагай това. Има чакай да го мачкам така. И на мене малко. Возьми една шпателка. Колко трудно се събира. Готово. Празна кутия. Би закривай шпатла. Ето, с хартия. Разъкрай. И ще направим опис на парите. Всяка една монета. Всеки един цент ще бъде описан. И левчета също. Евра. И хартийни евра ще бъдат описани и всяка една монета. В пликчето, моля. Да, бе, в пликчето ги слагам. Хайде да ме се слаги. Ой. Сега взимаме за опис. Да ни прекъсваме видео. Да ни мислят, че правим монтаж. Ще правим опис. Вие те банка ли сега ще ги дадете? Не, за материал, който ще сега за първи покрив за тези Не, той дрова. има при къде ще ги обмениме. Няма, ми ще обменим. За нас нали трябва монети? Ама тия 5, 15, Еми да, стигат за нас. 10. Ето описваме. Айде, 4 по описвай. 10. 40 и сега монетите. Мале, татите, не искаш ли да не виждат? ги не сипа на масата. Не, добре, да. 1, 2, 3. Има не става. Там в банки има машинка така специално. Банката има, но... Да ги разделим и после ще ги бойим. Има не, точно не ги изсипвай. Така ще ги поделиме. Хайде, аз 20 хвана. Ето ти ги. Пирамидки слагай. Прав пирамид. Не, стана Аз мислиш кученки. като бомба. Еми, да, не кученки. Ето така по-лесно. Така ти викам. Да, по-лесно става. Тук по 5. Няма да това ти викам. Стиги за такова. Айде, я събирам по два. Отделя на кученки. И по обратно. Ето така. Това за YouTube. Голямо видео. Ще го забързаш. Ще го забързам. О, ти изтегла пари за нея. Да. Сериозно? Мале, как ми забравила. Ети какво прави? Притесняват се така. И тук по 20. Ами после ще ги оправим.
Нали, да. 270. Там е. И 70. Там е написано. Да, 270. Да, не. Не се 70. Добре, там беше написано. Я виждам. Така не пише, там е правилно. Окей, по 260. Да. Аз ще бъда так. Получихме визата там за това гледаме. И са получили визата от архитекта. Той ми каза, че към те просто бъдем за проекта за можем. Добре, еми то пак и да си видим, то трябва да стане. А ти вече на това знаеш, разберете. Ето тук 2 стотинки. 2 стотинки. Какво? Лева. 2 стотинки. Ама там не е. Да дам ли на него? Аз има виза при мен. Трябва ли? Изкажи само да дадем виза. Добре. Да. Ей сега. Извинявай, сега ще дам. Дали пък не е сме? Добре, айде ще ти... Или е в мене, или трябва да си извадим нов. Ние говорихме двете летни кухни да са така по диагонал, както са в реално състояние. Обаче той виж ми ги е направил една до друга, а отдолу е сложил този проект за строеж. Но той каза, че го слага, защото така трябва. А пък ние не е нужно тази сграда да я строиме. Само да му дам един хляб, че... Бял хляб, че да хляб. Не. Да, добре. А ви са ли кликти за всичко? Добре. И аз благодаря, довиждане. Ето, записвай, давай. Вече да пише. Да. Ето 12. Не лева, бройки. 12 по 2. Добре. 6, 7, 8, 10, 12 по 2. Да. По 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 и 3 по 1. 23 по 1. От 50? Да. Ой, тук. 10, 2, 4, 6, 8, 10, 20, 2, 4, 6, 8, 10, 30, 2, 4, 6, 8, 10, 40, 45 по 50. Така, 20, 2, 4, 5, 2, 4, 5, 10, Готово всичко ти е разделен. Ама това ги не броиш така. Не ми ги слагаш на камера. 10, 20. 2, 4, 6, 8, 10, 30, 2, 4, 6, 8, 10, 40, 2, 4, 6, 8, 10, 50, 2, 4, 6, 8, 10, 60, 2, 4, 6, 8, 10, 70, 2, 4, 6, 8, 10, 80, 2, 4, 6, 8, 10, 90.
90 по 20. И сега 2, 4, 6, 8, 10, 96, 97. Помни 10 от малица. Спокойно да стигне по бързаш. По-отделно. Да, това ще ги носи това. 2 стотинки от лева. Лев. 6, 8, 50. 100, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 25. 10, дай, 10. 45 по 0,2, 22 и 50. 90 по 0,2 са 18. 7 по 0,10 са 9 и 70. Абе, това ще се разплатим, нали? Абе, по принцип, ако банка отделно, ако за нас заедно. Кой банка? Еми за нас заедно, безусловно. Но банката ще ни вземат парички. 44, 2,88. Така, и сега смятам. Значи, 24, 25, 50, 18, 25, 15, 40. Отчет, опис, кутия. Днеска коя дата сме? 10. 26, 163 и 68. Ето телефона можеш да снимаш. Благодарности. Много благодарим на всички, които си оставиха рестото и допълнително, които ни оставяха по много парички. Искрено сме благодарни. Скоро очаквайте фактура за закупените материали.